Здравейте! Аз съм чеченеца! За всички поздрави, за всички фенове! Скоро ще правим новата песен с Тошо Куката! Благодаря, че ще си специално за мен! Гледай, какво става? Колко хора има за чеченеца? Че ми докарахте тези хубави коли! Чеченеца е номер едно! Да. Гледай, какво става? Аудита, Маудита, S-класи, хикспетаци нови, E60-та, едното Ауди там долу го измихни моето, S-осмицата хора, Ахмад Сила, чеченецът! Най-големия! Новата песен ще обиди рибата, чеченец! Така е! На Тошо Куката песента, кажи! На Тошо Куката песента! Ще има ли друга такава песен? Не! Ей ги хората на чеченеца! Цяла армия! Гледайте какво става! Гледайте какво става хората на чеченеца! Бригадата на чеченеца! 30 човека бригада чеченска!